Здравейте, приятели на Течко! С много от вас вече се познаваме. Аз съм доктор Ангелова, педиатър и общо практикуващ лекар от Бургас. Темата, с която ще ви запозная днес, е как да предпазим детето от морбили. Какво е морбили? Морбилито е остро инфекциозно заболяване, което протича с температура, макулопапулозен обрив по цялото тяло и симптоми от страна на горните дихателни пътища. Възприемчивостта към инфекцията е всеобща. Боледуват почти 100% от контактните неимунизирани лица. Широко разпространена инфекция, като източник на инфектирането, е единствено болният човек. Болният е заразен още в първите 2-3 безсимптомни дни от заболяването. Основният път на заразяване е въздушно-капковият път. Боледуват най-често деца от 1 до 4 годишна възраст. Възприето е, че до 6 месечна възраст децата са защитени от трансплацентарно преминали по време на бременността на майката антитела, особено ако майката е имунизирана или е приболедувала морбили в детската си възраст. След 6-тия месец обаче имунитетът намалява и възприемчивостта и заболеваемостта от морбили се увеличава, като и тежките случаи на протичане на заболяването са най-често във възрастта до 1 годишна възраст. Епидемиите се регистрират най-често в края на зимата и през пролетта. Те имат цикличен характер, който зависи от колективния имунитет на населението. А колективният имунитет на населението е в зависимост от степента на обхващане с имунизации. При висок колективен имунитет, морбили може да изчезне завинаги. У нас бяха регистрирани последни случаи на морбили през 1997 година. И когато вече решихме, че у нас няма да има такива случаи, през 2010 година в много области на страната възникнаха епидемични взривове от внесен отвън вирус. Болен пациент беше пристигнал в България и при контакт с неимунизирани негови близки разпространиха заболяването и много от случаите завършиха, за съжаление, неблагоприятно с летален изход. Смъртните случаи са резултат на осложнения от морбили. Това са най-често пневмонии, абсцеси на белия дроб, сърдечна декомпенсация, засягане на нервната система с менингоенцефалити. Възстановяването от инфекцията при приболедувалите е много бавно. Дълго време децата остават раздразнителни, лесно се изморяват, трудно запомнят. При отслужнение от страна на нервната система могат да се наблюдават остатъчни парези и парализи на черепно-мозъчни нерви и на нервите на крайниците, епилептиформени гърчове, а от страна на жлезите с вътрешна секреция при засягане на панкреаса може да остане един диабет. След преболедуване от морбили остава траен пожизнен имунитет. И сега, как да предпазим нашите деца? На първо място, грижата за децата започва с бременността на майката. Грижата за бременната жена е от огромно значение за това децата да не боледуват. Основните хигиенни мерки на живот, които бременната жена трябва да спазва, добрите условия, доброто хранене, добро и правилно хранене, имат значение по-нататък да се роди едно здраво и защитено дете. Вече казах, че по време на бременността трансплацентарно преминават антитела, които предпазват детето до към 6-тия месец, не само от морбили, а и от някои други вирусни инфекции, като полиомиелит, паротит и други.
На фона на майчиния имунитет, вирусните инфекции у детето протичат по-леко. Значение имат и при детето начина на хранене, особено значение има естественото хранене, а също и храненето при пряко кърмене, тъй като по време на кърмене с кърмата детето получава така наречените секреторни имуноглобулини, които го предпазват от много инфекции. Добрата хигиена и добрите начини на отглеждане, правилните начини на отглеждане на детето имат много голямо значение за това то да е здраво. Но с израстването си, след 6-я месец, детето започва да пълзи, след това прохожда, посяга към различни предмети и играчки. То е много любопитно и нерядко любопитството му се възнаграждава в кавички с инфектиране и заболяване от различни инфекции, една от които, разбира се, е морбилито, за което ние говорим. С израстването на детето и контактите му с околните се разширяват и опасността от контакт с болни хора е много голяма. След една годишна възраст, голяма част от децата тръгват на детски ясли, започват да се отглеждат в заведения за колективно отглеждане и съответно опасността от епидемични взривове в тях и контактите с болни деца е много голям. През 1954 година е изолиран морбилният вирус, който създаде възможност да се създаде ваксина. Ваксината се прилага на деца на 13-месечна възраст и с реимунизация на учениците на 12-годишна възраст. У нас се прилага ваксината Приорикс, която е комбинирана жива ваксина. Успоредно в нея се съдържат и щамове, освен на морбили, и на рубиола, и паротит. Ваксината е безвредна. Прилага се подкожно или мускулно, като рядко се наблюдават случаи на местни реакции, оток на мястото на инжектирането, зачервяване, незначителна температура, може да се наблюдава и морбилиформен обрив, но това са симптоми, които много бързо изчезват. До към 5-6 ден от прилагане на ваксината не се наблюдават вече никакви оплаквания. Имунизираните деца не могат да заразят околните, така че няма никаква опасност за контактните бременни или болни с хронични тежки заболявания. Те не могат да се заразят от имунизираното дете. С тези думи, които ви казах, се надявам да съм разсеяла съмненията и страховете у родителите, тъй като една част от тях не желаят да имунизират децата си, точно поради опасност от странични действия на ваксината. Така че, мили родители, имунизирайте децата си. Това е от огромно значение за колективния имунитет на населението. Това ще предпази не само тях, но и останалите хора. Така че имунизирайте ги, за да са здравите, за да сме здрави всички ние. Надявам се, че съм ви била полезна. Благодаря за вниманието и до нови срещи!